Come on!
Venga. Ahí, sí, sí. ¡Ah! ¡Llévame a su marido suerte! Venga, tenés. Puedes probar. Se ve en otro. Puedes probar. Se ve en otro. Puedes probar. Venga. Готово. Е, пожарни кара дойде. Но. Пожарни кара от гаси. Добро, Маркин, гаси. Не трябва да све. Хайде, имаш остана спинерът? Уште жежоп, жежоп. Ага, се лепи, а? Да, се лепи, само трябва. А се върти ли? Се върти, бре. Е. Него фатя балонът. Нов експеримент, толкова нареден експеримент, който ги правим па. Сега още един само да направим. Нема, айде кажи. Не може! Добре, ти направим още един, ама първи ти го изключим, а па после, може? Айде чао! Айде чао! Да се видим утре! Айде чао!